Здравейте хора, извинявам се малко за забавянето с 10 минути и пак днес отново ще снимаме четвърти епизод на Clash of Clans. Така, тук остава до 7 лева още 6 часа. Това пак. Вижте колко малко купи хора. Горе в ляво. Такъв е живота, но оставете това и да правим малко великанчета. Една такова. Две феи. Лизарди. Към после мога да изтегла някоя игра и да играем на нея някаква нова. Вие на коя казват, вие на коя искате хора, който на която игра иска. Опа, извинете, това беше телефона ми. Много повтарям, който иска да играе някакви други игри, пишете долу в коментарите. Да. И това ще бъде от този клип. Абонирайте се, коментирайте и слагайте по един лайк.